Много си красива. Много красива рокля, прекрасна си. Заповядай. Много те обичам. Много си красива. Прекрасна си. Скивайки мацки. Айде бе, момчета, няма ли се включите в партията за рождения и ден? Поне днес може да покажете малко уважение. Айде стига си дала Азор, чакаме и другите да дойдат. Само да видиш какъв подарък сме ти приготвили. Айде, може да си по-внимателно, че ако чупим нещо мехме, знаеш колко ще ни се кава? О, добре, сега ще оправя щата. Само да не напълни с гасите вътре. Абе хора, те го няма от много време. Давай, аз се притеснявам. Споко, айде отиваме. И аз идвам. И вие трябва да отидете. Спокойно, се оправяме. Супер, много забавно. Айде, излизайте, бе! Вътре е много страшно. Сигурно има таласъми. Айде, бе, какво стана с тия момчета? Не знам. Мали си на полицията. Да, 11. Ало! Може да дойдете тук, някои момчета отидоха в едно заведение и няма. Може ли да дойдете да разследвате случая? Ще дойдат ли? Ще дойдат ли? Да. Това е мястото. Трябва да сме много внимателни. Трябва да отидем в управлението да ни кажем. Здравейте! Вие сте с новините на Нова телевизия. Водещата ни новина днес е, че България е нападната от зомбита. Пернишки ученици са изчезнали. Включваме се от мястото на събитието. Здравейте! Намираме се в града на зомбитата. Имаме свидетел, който е бил на събитието. Здравейте, мои приятели бяха тук и влязоха вътре и изчезнаха. Полицията влезе и разследва случая и това е. Ето ги и полицайите. Разкажете какво се случи. Вътре беше пълно с зомбита, но ние успяхме да ги избием всичките. Това беше всичко от града на зомбитата. Не знаем какво ще се случи. Намираме се в голяма опасност. Останете с нас, ще ви държим в течение. Почакайте! Току-що ми съобщиха, че имаме преко включване с Бойко Борисов. Здравейте! Как ще се справим с тези зомбита?
Ще успеем ли да ги заловим? Ще видите, че ще им дойде ред и на тези. И рано или късно ще ги хванат. Благодарим ви, господин Борисов. Явно зомбитата ще са сред нас. Това означава, че трябва да се спасяваме всеки както може. Обявявам война на зомбитата! Ей, сега стане много страшно! Здравейте! Вие сте с последните новини на деня. От БАН правят експерименти, за да превърнат зомбитата отново в хора. Пряко включване с професор Пипкова. Професор Пипкова? Дами и господа, разработвам нова формула, с която мисля, че ще спася човечеството. Дано да успея. Стискайте ви палци. Стискаме палци. Дано да успеят. Останете с нас. Не напускайте своите къщи. И не отваряте никого, защото зомбитата да имат от всякъде. Това е мястото. Ние ги прочистихме. Сигурен съм, че няма никого. Да, и аз съм сигурен. Имаме важна работа. С нова телевизия, пряко включване от БАН. Здравейте, измислих формулата. Мисля, че ще можем да спасим човечеството. Изпращаме спешно към Перник. С нова телевизия ли сте? Лекарство против зомбита. Може да помогне. Здрасти, маме, как е купона? Добре, чудесно. Хайде, чакаме те вкъщи. Тоя филм беше много як!